Ожених се за Тюленово през 91-го. Ритуалът се състоя на скалите, а свидетели бяха клиентите на Байгин от червата Перла. Това се случи по времето, когато карах курсови за водолаз и вадеха кула с катера в открито море. Морският клуб се намираше между фара на Шабла и селото. Един от парашутистите ме заведе до скалите на бреговата ивица.